Считаме, че тя ще е много полезна за защита в финансовите интереси и чрез наказателно правосъдие. Ще подпомогне ефективното преследване на измамите и другите престъпления, които засягат всички европейски държави пряко или косвено. На последния съвет през март тогава обсъждахме финансирането на службата и България продължава да е на позиция, че такъв дребен проблем и въпрос не може да спре развитието на досието и че ние заедно всички следва бързо да намерим решение по този въпрос. Еврокомисар Йоурова изтъкна, че е настроена позитивно за прекратяването на мониторинга спрямо България. За тази година има няколко критични цели, които трябва да се постигнат. Има и такива, които са изостанали от предишната година. От разговорите, които имах с главния прокурор Сотир Цацаров и с министър Захариева, останах с много положителни впечатления, че вие сте на прав път и ние очакваме осезаеми резултати. Според Вера Юрова, тези резултати не се крият само в създаването на нови закони, а и в тяхното прилагане. Брюксел очаква наказателни дела срещу публични личности, обвинени в корупция, които да завършват с осъдителни присъди.